И какво ста, хора? Ние сме Боби и Цеци от Bulgarians Boys. И днес ще играем Тривиадор България, част, не знам коя, трета. Айде започваме. И започваме. Браво на тебе. Така е. Браво. Да. Начало. Начало. Така играем също мистери по нея. Чакай, ще видим тя. С имена. Брахмапутра 2000. Чакай. Айде де. Какво става тук? Папале. Папале и какъв е то буклук? Папале. Какъв е то буклук от другия? Теди. Това е Теди. 3-2. 3-2. Нещо Така. си. Играй, Боби. Ока. Що ми искаш аз? Сега ще видиш как ще загубя. Сега да видим Боби как играе. Така, завлатяване. Аз съм зле. Ставка. От колко глави са 100? Не, историята... Да, не знам. 40. Чети? Майко! Боби, какво прави се? Не знам, тя е дълга. Не, аз. Дай. Аз. Ма ти ще паднеш. Дай да гледам, да падна. Дали тя е дълга историята? Играта. Историята. Това не на българска. Много дълга. Има 10 глави. Майко. От колко основни части е бил изграден древногръцкия театър? Пи от 10. Древен, казвам. 2. Естествено. Не са повече няма да ти слушам. Ти пък като слушаш тебе си все едно успеваш. Написа 40 глави. Ма тя е дълга. Мали цеци. Така, дай натам сега. Какво да правим сега тук? Чакаме ги тия колко са бавят да си сложат териториите. Леги. Теди Лонг слага. Гледай, ние сме трети с 1000. Заградиха ни. Да знаете, сега тази игра на 100% ще биеме, ще станем първи. Аз ви казвам. На 100%, аз съм убеден. През коя година е създадена бирата Ариана? Аз знам. 1926. Дея. Май сме втори. Чакай, ти не си ли видел рекламите за Ариана? То тази казват колко година. 884. Цеци, що прибързваш? Защото аз съм забрал коя бира кога създадена. Тя създадат тия бири през 9 век. Я да и 500-та година. Направят. Чакай, ние сме втори ли? Това стара бира, бат. Омага, ние сме вече сме 1200 ей. На колко градуса по Фаренхайт се разняват 0 градуса по Целсий? 12. 2. Не са много, бе! Не са много. 12 въобще. Или 7 или нещо такова. Не са много. Ние сме... Най-накрая познахме, бе! Най-накрая, бе! Омага! Цеци? Дай натам! Веднага дай натам! Тя защо не играят сега? Цеци? Да? Звучи странно. Браво! Дай... Аре, бе! Много са бавят тия. Много им е бавен интернет. Колко километра изминава река Нишава на българска територия? Километра, Цеци, километра! Казвам. Дръмим. Тем се не види. Чао. Чакай, искам да Един бе написал 120. Ти да беше написал 145. Дреме ми се. Какво правя? Аз съм непокис. Ледно се. Давай, весело, Боби. Гледай колко са бавят, гледай. Тия са много тъпи, не знам къде да застанат. Гледай. Тия колко са тъпи. Това е най-бавната игра. Сега ще ме скефи да пусна водата от туалетната. В принцип всеки на Тривиадор пуска вода някой. Така. Битка. Питка. Не червения първа такова. Сега ще атакува защото... Защото сме бавни, защото сме тъпи бавни. Боби, колко игри ще играем са? 2. Да, 2. Кой
музикален инструмент има специален църковен вариант. Църковен вариант. Отлистава се, знам. Орган. Саксофон. Орган. О! Цеци, моля ти се. Браво, Боби! You're the Колко best. члена на Конституцията на Република България? Колко член? 10. 28. 10. О! 169 е гати. Това е една тъпа република. За какво сме република? Не мога да сме нация. Да не искаш ли да сме кралство, като в Англия? Да, верно, представи си. Ама да има някакъв добър човек за президента. Не. Бойко Борисов. Бойко Борисов е Чакай, президент. че 10 на коя степен бразува стойността на числото Голеплекс, едно от най-големите готово. Ти го ли знаеш? Не. Ами аз науча математика, аз съм математик. Ама що го натисна без да се консултираш Ами с мене? защото това не беше такова. Не, 0,000000000 ти е най-логично. Да. Кой продукт се произвежда чрез процеса на Solvay? Моля. Сода за леп. Solvay. Сода за хляб. Сода се за казва. хляб, айде. Да, ти поне сме. Не чук нищо. През коя година е най-ранното използване на барута за военни цели? 1856. По-рано, според мен. Ама гъгли. Омага. Кой е режисьор на екранизацията по романа на Димитър Димов? Знам кой. Осъди, не знаеш, не си учил. Хачо Бояджиев. Не, По Хачо воли Бояджиев. кой? Добре. Чакай, че Цеци веган. Цеци веган, ти виж. Добре, айде, аз съм тук. Какво? Айде сега. Тая. Дате ли това? Коя е богинята на любовта? Ей, Цеци, коя е богинята на любовта? Афродита ли? Афродита, май. Ау. Браво. Тя ли е? Yes, да. Така, разправях се с една жена отвънка. Иска много пари. Аз все пак съм бизнесмен. Цеци. Цял ден получавам тук имейли на този телефон и затова нямам батерия винаги. Много ми е напреднат живота. Цеци. Давай. От какво произлиза името на град Смолян? Славянско тръг. Моля. Право българско. Тито. Римско божествено. Не знам. Браво, Буби! С кой век в Германия се появява Санта Сето? 19. Не бе, ти утре си. Не съм от. Си мисля, че 16. е по-малко. Игра на карти. Ооо! Много е тъп. Ако бяме написали 0, пак ще ме бием. Представя си да са втори век. Какво ли е имало през първи век първа година? Примерно как е почнал до 2000-та, представя си. Ужас просто. Първа година. Кой? Не. Такова от нас. Ние не мога да... Не мога да видя. не. Кой от вредите има наркотичен ефект върху повече котки човек? Моля ти се на мене. Тамян. Първото. Тамян. Окей. Не знам. Това не го знаех. Аз го знаех, ама... Добре, цъкай, какво искаш. Окей, супер. Само ще казвам. Ама няма да ми... Ще верно ще цъкаш. Мали, Цеци. Ти какво взех? Какво са взели? Не знам, нещо от нашата територия взех. Да. Да, взеха. Това осъждат. Така по-ще играем още една игра и спирам. Защото си тъп. Не. Защото не ти се чака да се качва клипчето. Играй, Боби, да. В кой град е роден Адолф Хитлер? Това го знам, моля ти се. Добре, Берлин. Берлин не и Бон. Едно от първите две. Бордо Ниванин, какво това е? Аз не го знаех, той е в Германия. Така че то Берлин не е в Германия. И това клипче се превръща в тъпотия. Браво. Много скучно, бе. Тия не мога да са... Омага, за първи път ни атакуват нас. Къде се? Европейското. България! България е малко европейско. О май freaking god. Разбира се, че има европейско, Цеци. В България, представяш си? Защо не? България е европейско. Това все едно Лео Меси да напусне футбола. Какво е държавното устройство на Белгия? Моля. Парламентарна. Белгия.
Монархия. Не, О, Монархия ти не знаеш. през коя година е роден Васил Невов? Моля те. 1956. Не, ти тъпи си! Той още жив, бе! Гледай. Ами казах ти 56-та. Аз не го знам то даже. Ти не знаеш, че е певец. Певец Васил Найденов, не го ли знаеш? Не. О, мъга, викаш, че президент на България е Бойко Борисов. Не съм голям политик. Знаеш кой е? Росен Плевнелиев. Да видим сега. Никой. Да видим сега, да видим какво ще направим. Аре, Теди. Лонг. Айде от Теди. Лонг. О. Мамка му! Кой е най-високият връх в Стара планина? Моля ти се, Ботев е. Ботев, Ботев е. Аре, бе, кук, мамка ти тъпа. Няма да Кажи, познае, Руби. той не... О, Няма да познае. колко фонтанели? Фонтанели. 5. Не. А ти сте Джокера. О, май. О, да Гад. мисля. И Боби за пореден път спуска телефона. Браво. Ей. О, Holy smoke. коя е втора нормална война и мир? Лев! Не. Лев Толстой! Лев Толстой! О, браво, Боби. Ау, Браво, моля ти Боби. са, Цеци. Ти си велик човек. Цеци. Еми, за такова територията, за защитителите. Кой? Червения, бързо, червения. Окей. Давай. Последен стой, шанс, дрем. иначе сме последни. Който промените не е област по математиката, моля ти се. Анализ. Аз тук съм. Да, тук съм. О, мага. О. Добре, ще ви видим следващата игра. Да. Така, започваме играта. Да, и сега играе Цеци. Да. Също някаква пинк орхид. Пинг-понг. Али. Пинк Сори. орхид и някаква Зоя. Боби, виж са. Виждам. Идеално ли? Ми супер. Така. Ами, какви са въпросите? Гледай го гони. Пинк Аз орхид. съм 19-ти левел. През коя година е създадена компанията? Това го знам! Добре, Моля кажи. ти са. Коя? Това съм го учил. Ще видиш. Браво, Боби! Не бех много сигурен. Ама да съм го учил. Айде, Чакай. Чакай. А къде до си? синия. Тук. Идеално. Да. Идеално. А синия е втори. Те сложиш Мамка тук му. долу и Знам, ще се знам. загради. Слагам тук Долу. долу да му се не види. Мамка му. Виж, сега ще го сцепа то. Айде, Боби, гледаш. Гледам. Гледай колко е бавно та, гледай. Зоя. Зоя, гледай. Зойка Иванов. Лили Иванов. Браво. Колко пустини? Значи напиши 20, Цеци. 20. Просто... Опа, сори. 20. Втори съм. Той написа 0. Той ден написал 0 пустини. Чакай на земята. Омага, съм много тъп. Ти какво си помисли? Аз не прочетох въпроса. Ми що отговаряш бе да си го прочел? Боби, колко пустини има на територията на България? 0 на територията на България. 0. Какво има в България? Има всичко без политика. Така. А отгоре ли? Чакай, виж, значи червения е после. А ние да е. Така. Именно. Мога да турим са отдолу. Ето като и сме се заградили. Колко играчи има в един бейсболен отбор? На 5, напиши 5. Или са 5, Бърже. или са 6. Или са 9. Едно от те. Майко, тия добре ли са, бе? Бейсбол, аз видих, че е такъв другия. Имам известие, все пак съм бизнес звезда. Така. Фейсбук. Казвам с Фейсбук. Аре, мани са, бе! Чакай. Да. Махна го. Така. Пак съм аз, моля. Горе, тук горе. О, супер, няма ни такова. Браво! Така. Цеци. 2000 точки. Веднага ги почваме. Правиме ги на вампири. В коя година Инджи войвода е убит от турците? 1800. 200 бе! По-малко, повече. Майко. През първа година. Кога е било турското робство? Не помня. 500 години нека. Сме били ние пред Турско. Ама преди колко е свършило?
Къде я знам? 800 година. Първа година. Да знаеш, че само през първа година. Няма време. Не виждах таймер от пръста ти. Поне да бе написал 10. Не виждах таймер от пръста. Какъв е рекордът за най-много листа на една детелина? 5. 5. Браво! Давай. Повече. Holy sh... Как се тети? 18 цеци. Тома би 18 секунди. Мамка му дръта. Секунди? Не секунди ми, минути. Не минути ми там. Милисекунди. Милисекунди. Да. Аз как ги наричам? Милисекунди. Значи не съм много добър на тази игра. Питка. Цеци. Аре, Ти почвай, бе. Давай. Айде, сега ще го смачкам то. Ще го смачкам то. Така. Кой е авторът на поредицата Светът на диска? Моля. Сигурен съм. Убеден съм. Направо съм сигурен. Помисли. Какъв е то покук, бе? Казах помисли. Тери прат, че такъв си ти, бе. То не е известен. Бой, по принцип, по-известните са автори, разбираш. Браво. Какво е латинското име на съдетето Лъв? Лео. Майко, Лео. сериозно. Ретириум. Ретикулум. Колко има Моцарт? 399. 5? 3. Как? Не че той е умрел като малък Мозарт. Що? Какво направи? Не помня. Май са заредил на някаква паразалка. Не, това беше... Тъп си! Неква болест. Не, бе. Неква паразалка. Това беше един автор от литературата. Това се е приготвя карамел. Лесно, мети масло. Мети масло. Захар. От захар. Как от захар? Чакай. Добре, бе, толкова. Мамка му стара, за какво я взе тази територия? Сега не мога да стигна, значи слагаш захар и иде как магически се пръща в карамел. Не съм бил аз. Пониква слънце от зрънце. Що е то? Слънчоглед. Толкова лесно. Маргарита. Точно. Това е най-голямата скорост. Развит 500. хеликоптер. Ти лут ли си, бе? 250. 100 и нещо. Какво? Хеликоптер! Човек, хеликоптер. Хеликоптерите не са бързи, самолетите са бързи. Да, бе, самолетите са по-бавни. Защото са по-дебели. Хеликоптерите си дигат повече нагоре, отколкото напред. Какво означава Dangerous Major? Dangerous Major. Че е мъжки индивид. Major е индивид. Така си мисля. Какво оръжие има на въоръжение в австрийската армия? Прашка! Чакай, в края на 19-ти. Въздушна пушка. Края на 19-ти, човек. А прашката кога била? Ужас. Holy shit! През коя година България се класира? 1994, сигурен съм, убеден съм направо. Браво! Биго! Мага, биго! Цеци. Holy shit! Цеци. Днеска ни не върви без Нямам думи. Гати тъп. Да бе, мри, бе. Дай да искам да говоря също. В който посочен филм е известен Стефан Данилов. Чакай. Да, ми канят. Да. Това звучи комедично. И този си. На колко дяло се разделях железа? Напиши на 5. Не знам. 5. Гати тъпата работа. Сега ще ми вземе умрелата територия. Тя не е умрела. Тапак. Той не може да ти я вземе, ти си се заградил. Супер. Сега ще ми вземе на това. Така е. Така е. Който избрани думи е съществуващо понятие чакай. Лък на цигара. Лък на цитра. Не знам. Педал на пиано. Много ясно. Аз не съм го чувал. Мисля, не го натисна. Не знам. Не знаеш, че си знаел си, ама не сега няма мога такова гледа какъв педерасто. Къде се намира река Парана? Къде я знам пътна река? Чакай, моля ти се. Австралия.
Арана. Австралийско ми звучи. Много е, че в Южна. Оф, това... Откъде е много ясно, че е южна? Ти нямаш Еми, никаква защото идея. това е най-дълго. Чакай, искам да отговарям. Не можеш, ще ти държа ръката. Чакай. Кой Който е... пегмент липсва при албиносите? Чакай. Отказвам. Алфа амилаза. Как то толкова умен, бе? Гати тъпия Хак, буклук, малко му да е умрел. Оп, сори. Какви? предимно са почите в Дунската О, река? моля ти, сега съм го учил. Черноземни. Не. Канелин. Да, черноземни, правилно. С коя година роди писателя Димитър Бекъвси? 1950 некъде. Рип. Същата година като тебе. Една... Моля аз, решаващо. Какво представлява играта на дартс? Знам какво! Да, знам и аз. Тети. Браво. Какво е приблизително стойност на пляшното мляко? 4. Не знам. Повече по стотинки. 109. Как винаги отговорят това, малко отдева тъпо? О, разбирам. Супер, аро Той е мре. старец, затова. Гледай му снимката. Горе в лево. Зоя стара. Гати баци и старите играят Тривиадор. Завладеха цяла България. О, май гад. Аз съм на... И това беше всичко от нас за днес. Коментирайте, харесайте и ще се видим в следващия клип. Чао! Чао!